Добре, както вече казах, аз съм Сава Иванов и искам да ви кажа една моя история. Карам си аз с котел. Карам си и по едно време обикалям из новия квартал. Както си карам една камера, так, и ме заснема. Викам, бе, така ли ми се сторил, пък гледах, че карах май с ограничението. Викам, това не може да го бъде. Набивам третата, шат, минавам покрай калаците, после нагоре и забивам пак към новия квартал. Обаче този път гледам да не съм над ограничението. Гледам километража 50 км. Карам си, гледам камерата, тя ме гледа, аз я гледам, тя ме гледа, аз я гледам, тя ме гледа, аз я гледам, тя ме гледа и накрая шат и ме засне. Викам, бе, това какво става, маничката и глупава камера да еба? Викам, това не може да го бъде. Набивам пак третата, слизам надолу, минавам покрай калаците, качвам се нагоре, заобикалям, идвам към новия квартал и се спускам по същата улица, където е камерата. Но този път набивам втора и карам с минимална скорост. И колата прави така. Карам се аз, тя ме гледа, аз се гледам, тя ме гледа, аз се гледам, тя ме гледа, аз се гледам, щак пак ме щракна. Викам, бе, мама ти глупава да еба, камера да еба, тая развалена, аз карам с ограничение, тя ще ме снема. Набих трета, обортомира в лютеницата, един да ме няма, брат. И знаете ли какво стана? Какво стана? След един месец ми дойдоха 3 квитанции за каране без колан. Понеже става към ден са е външна. Микрофончето. И както си карам, изведнъж. Какво каране, бе? Какво каране, бе, човек? Какво каране, бе? Тези дупки, то няма спира, бе, човек. То няма спира, бе. Тези дупки.